Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес, 17 ноември се пада. Двадесет и четири души от Центъра за спешна помощ в Благоевград са заразени с коронавирус. Как се справят с спешните повиквания? Студенти във Велико Търново стават заместващи учители заради многото болни преподаватели. Кой и как може да се включи в националната програма за силанизация на детските зъби? Ето и картата на България, която показва местата, до които отиваме днес, с преки включвания и репортажи. Това са Пловдив, Видин, Благоевград, Монтанското село Черешовица, Карловското село Столетово. Отделно от това, нашите репортери ще предават наживо от Пловдив, Благоевград, Русе, Търново, Варна. Добър ден, казвам сега на Ирина Николова, Ралица Маринова, Мирела Дончева и Даниела Цекова. Те са ни на екрана, за тях има място. Прекрасни дами, здравейте, радвам се да ви видя. Започваме. Повече от 20 служители на Центъра за спешна медицинска помощ в Благоевград са заразени с COVID-19. За да се обслужват всички пациенти, се правят нови графици на екипите, които продължават да работят. На много от служителите им се налага да дават извънредни дежурства. Успяват ли да се отзоват на всички повиквания? С повече информация включваме Ирина Николова. Здравей, Ирина! Здравейте! Да, наистина тук ситуацията е изключително тежка, но за момента на всички повиквания успяват да се отзоват екипите на спешната медицинска помощ в Благоевград. Иначе 24-ма са за момента служителите, които са с положителни тестове за COVID-19. От тях 3-ма лекари, 4-ма фелшери, 8 сестри и 9-ма шофьори. От тях само 2-ма са хоспитализирани, останалите са на домашно лечение. Очаква се да излязат резултатите на още 3-ма служители, които са били изследвани днес. Изключително натоварени са работещите тук, както казах, за ИТ Мариана. Затова молбата на служителите е хората, които имат положителни тестове за COVID-19 и които не са спешни към момента, да се обръщат първо към личните си лекари и към регионалната здравна инспекция, а не да звънат директно на телефон 112. Вижте повече за това какво искате. Натовареността е много голяма. За 12-часово дежурство са сигналите, които идват в районната координационна централа и която разпределя всички адреси по филиалите и по екипи, са между 60 и 70 повиквания на ден. Отделно колегите, изключвам Благоевград, което спешно приемно отделение е към МБАЛ Благоевград, в другите филиали те са към нас. Там на ден има между 100 и 110 човека, които преминават. Една голяма част от тях са ковидни. Другите са с пневмонии. Нека да изчакват и да имат търпение. Забавяме се за 20, за 30 минути, защото дезинфекцията на автомобила и на екипа изисква половин час. Разполагаме с дезинфекционни разтвори, разполагаме с бактерицидни лампи, които обеззаразяват както автомобилите, така и помещенията, в които се помещават. Но нека да имат търпение и първият телефон, който е, да е към личния лекар, не към телефон 112. Медиците, които работят тук в спешния център, са притеснени и от факта, че непосредствено до входа на спешния център се намира една от лабораториите за изследване. Сами може да видите в момента какво е разстоянието, изключително кратко. Там, където е отворена вратата, в момента операторът ви показва, това е входа за лабораторията. Всяка сутрин тук между 8 и 11 часа се събират десетки хора, които чакат да бъдат тествани. Голяма част от тях съответно са и с положителни резултати. И така потокът от пациенти се смесва с екипите, които работят, често излизат от сградата на спешния център, без да бъдат достатъчно добре екипирани. Затова те настояват да се вземат мерки и ако е необходимо лабораторията и ако това е възможно, разбира се, да бъде преместена, така че да нямат допир медиците до хората, които може би са положителни. Дали това ще се случи, ние ще проследим, а повече за ситуацията в новините. Благодаря ти, Ирина. Ирина Николова с проблемите от Благоевград. Сега продължаваме към друга част на страната. 167 са новите случаи на COVID-19 в Русенска област през последното денонощие. 139 от тях са в община Русе. Това нарежда региона на четвърто място по заболеваемост в страната. След София, Пловдив и Благоевград. Още за ситуацията в Русе ще научим сега от прякото включване на Ралица Маринова. Здравей, Ралица!
Здравей, Мариана. В Русе от вчера заработи специализирано COVID отделение към комплексния онкологичен център в града. Това даде възможност на останалите лечебни заведения да си поемат въздух от прекомерното натоварване. Работата на медиците се подпомага и от специално дигитално приложение, което работи вече втора седмица и насочва спешните екипи към болниците, където има свободни легла. То е разработено и дарено от русенеца Владислав Симчев и от неговия екип. Повече за приложение ето вижте в следващия репортаж. Приложението спестява ценно време както за пациентите, така и за спешните екипи. Идеята беше на областна администрация. До момента преди да бъде изградена системата, информацията за брой приети, изписани и свободни легла в болниците, се предаваше по най-различни начини. Телефони, имейли, вайбър, екселски таблици. Софтуерът в никакъв случай не е разработен за един ден. Това представлява уеб-базирана информационна система, която моята фирма разработваме от 10-15 години. И всъщност, след като получиме заданието, в рамките на един ден аз и моя екип адаптирахме модул от нея за конкретната нужда. Електронната система е под ръка на всеки медик от спешния център, защото е инсталирана на мобилния му телефон, обяснява директорът на звеното, доктор Иванка Маринова. Това е информационна система, в която всички лечебни заведения на територията на Русенска област представят данни за наличните свободни легла в момента. Тя се обновява в 9, в 12 и в 17 часа. Тази информация трябва да послужи на диспетчерите в Центъра за спешна медицинска помощ, които да насочват линейките за свободните места в болниците и за хоспитализацията на пациентите. В момента сме инсталирани на екрани на телефони. В системата свободните легла са обозначени с един цвят, заетите легла с друг цвят. През последните дни и седмици обаче Руса трайно остава в така наречената червена зона с брой на заболелите от 771 души на 100 000 население. Това е три пъти повече от прага на заболеваемост от 120 души за навлизане в критичната зона. Така че в момента информацията, която получаваме по тази система, почти не ни служи. Тъй като в момента болниците са пълни с пациенти и свободните места от изписани пациенти са много малко, те бързо се запълват. Броя на обажданията многократно се увеличи. Средно на денонощие се приемат повече от 90 адреса. При сравнение с нормалната ни работа, която бяха между 50 и 60 адреса на денонощие, повече от половината адреси са за COVID болни пациенти. Въпреки че екипите на Центъра за спешна помощ са на предела на силите си, те не губят надежда, че до седмица броят на заразените в Русе ще започне да намалява. Иначе добрата новина от Русе е, че през вчерашния ден са оздравели 142, ма това подобрява поставеният в петъчния ден рекорд, когато броят на преборилите се с вируса беше 124. Благодаря ти, Ралица, и че завършваш позитивно това пряко включване от Русе. А студенти от Великотърновския университет заместват учители, които са болничен. Те ще бъдат пренасочени не само в областта, но и в цялата страна. В момента само във Великотърновското училище Бачо Киро отсъстват 12% от учителите, а на тяхно място в класните стаи влизат 8 студенти. Там сега е и репортерът ни Мирела Дончева. Мирела, здравей! Здравейте, намираме се в една от слънчевите класни стаи на основно училище Бачо Киро в Велико Търново. Както и ти каза, Мариана, в момента тук 12% от учителите са в болничен, а през тази седмица на тяхно място влязаха студенти от Великотърновския университет, от различни специалности. Бързам сега да ви срещна и с тях, да ви помоля първо да се представите и да ни кажете каква специалност учите и в кой курс. Аз се казвам Денислава Йовчева и съм в специалност предучилищна и начална училищна педагогика, четвърти курс. Колко време вече преподавате тук в училище Бачо Киро и как ви възприемат децата? Началото на втората седмица съм, децата ме приемат страхотно. Радвам се, че мога да имам досег до тях.
Това си е един вид опит за вас. Чувствате ли се уверени? Успявате ли така да всеете и респект в децата предвид и близката възраст? Като първи стъпки не мога да кажа, че се чувствам напълно уверена, но с опита тези неща се надграждат. Но да, смятам, че успявам да им вдъхна респект, защото дисциплината в клас е добре и нямаме никакви проблеми с тях. Нека да ви срещна и с още една от младите учителки, които преподават тук. Да ви помоля и вас да се представите. Да, здравейте. Аз се казвам Теодора Йорданова. От град Тутракан съм. Студентка съм четвърти курс в Великотърновският университет с специалност английска филология. Вие как решихте да приемете това предизвикателство? Ами днес аз реших да застана в училище не на ученическия чин, а зад учителското бюро. Това е едно голямо предизвикателство за мен. По принцип трябва да имам тази педагогическа практика като студентка, но заради създалата си ситуация я нямам. И днес, получавайки тази възможност да дойда тук, аз реванширам това, което пропуснах в университета. Всъщност това наистина е много голям опит за вас, но предвид ситуацията, в която се намираме, вие притеснени ли сте за собственото си здраве? Не, за здравето си не се чувствам притеснена. Смятам, че начинът да се справим с тази пандемия не е да се затворим у дома, а да продължим смели, целеустремени. Вас как ви възприемат децата? Добре ме възприеха. Смятам след първия ми ден, че на едни млади и малки деца е по-трудно да покажат респект към млад учител, отколкото към възрастен, но с времето смятам, че ще имат респект и към младите учители. Ние бяхме малко по-рано през деня тук и успяхме да чуем и реакциите на децата. Предлагам ви сега да ги чуете и вие. Жата обяснява много добре, определено много добре е начетена с езика и знае какво трябва да се направи и ни обяснява много добре, дава ни сравнение с българския, което е още по-добре за нас и ни помага доста. Тя е много мила госпожа, винаги ни обяснява и учи много. Според нас госпожата е супер миличка, добре се отнася към нас. Всъщност, трябва да ви кажа, че училище Бачо Киро от много години се опитва да привлече на работа именно младите, току-що завършили учители. А сега за това как успяват да ги мотивират, ще ни разкаже Владимир Николов, директора на училището. Ами, основното е работата с тях. Работата с младите колеги е основно на първо място да им покажем хубавите страни на нашия нелек занаят. И една важна страна от всичко това е да се опитаме да ги изявим. Сега обаче предвид ситуацията, в която изпаднахме всички, тези студенти, които нямат този опит, как успявате да ги подготвите за това да влязат в класните стаи, да им дадете и нужното самочувствие? На първо място ние подбрахме колеги, които ни препоръча ръководството на Великотърновския университет. Говорихме с деканите на всички специалности, които подготвят специалисти за средното и за началното образование. Те бяха така услужливи да ни дадат списъци на деца, които имат афинитет към тази работа, за да можем на един момент да ги включим. И вие видяхте днеска, че това наистина са едни мотивирани хора. Много от тях идват да преподават в момента в Великотърновските училища от родните си места, тъй като, както знаете, в момента обучението в университета е в електронна среда. Имате една колежка от Созопол, която пристига. Това е най-големият куриоз. Вчера и се обадихме и тя каза, че днес пътува. До вечера ще дойде и колега от Карнобат. Пожелаваме ви успехи на вас и на тях. Както и ти каза, Мариана, освен в Великотърновските училища, студентите ще могат да бъдат разпределени и в други части на страната. Благодаря ти, Мирела. Ето на ясно е, че каквото и да се случи, можем да се адаптираме, можем да се справим с ситуацията и да излезем от нея. Дано от тази криза се роди нещо добро и повече млади учители се влюбят още повече в тази професия и да останат в училище, защото нашите ученици, нашите деца имат нужда от тях. А в начално училище Свети Климент Охридски в Пловдив оборудваха всички класни стаи, салона и столовата с
бактерицидни лампи за обеззаразяване на въздуха срещу COVID-19. Дезинфекцията може да се прави по време на часовете, без да пречи на учебния процес. Според учителите, благодарение на допълнителните мерки, почти няма и отсъстващи ученици. Галена Паскова разказва. Здравейте! Намираме се в стаята на 3-ти А-клас в начално училище Климент Охридски в Пловдив. Доколкото разбрах, предстои часа по математика. Но ние ще ви покажем и нещо друго, което внася успокоение не само у работещите в това учебно заведение, а и сред родителите на всички тези деца, които се обучават тук. Става въпрос за следното, че училището само е финансирало и закупило бактерицидни лампи, с които всъщност наистина децата се чувстват и по-спокойни по време на учебния процес. Как се стига до тук? Повече подробности от директора на училището. Димитър Стефанов, здравейте! Здравейте! Идеята дойде от едно предаване, от един репортаж от телевизията, който беше излъчен от едно софийско училище, поставени такива лампи и направихме съответното проучване. Стигнахме до решението да поставим УВЦ лампи от вида затворен тип, които позволяват ползването им в затворени помещения. Това е и основната идея, да може въздуха, който е в класните стаи, особено в зимно време, когато по-трудно се проветрява, да се пречиства от различни вируси, бактерии. Към класния ръководител на 3-я клас, страхотни, тихи, възпитани деца имате. Поздравление за това. Моля да се представите. Кажете ни всъщност как вие съвместявате съответно тези лампи в учебния процес. Шумни ли са? Как децата ги приемат? Лампите ги пускам в момента, в който вляза. Започват да работят. Не са шумни. Това е всеки учебен час ли? Всеки учебен час, като между часето се използва за проветряване и за влизане на свеж въздух в стаята. Затварят се прозорците и по време на часа те работят. Как ги усещат децата? Децата смятам, че вече свикнаха с тях. Шумът не им пречи, дори въобще не им обръщат вече внимание. Когато ги попитам как чувстват въздуха в стаята, те казват да, по-различен е, според нас е и по-свеж. Мога ли да ви помоля сега вие да отидете, да включите лампите? Трябва да кажем, че в момента, в който лампите се включат, прозорците трябва да бъдат затворени. Иначе тук, във всяка класна стая, когато времето е хубаво, слънчево, се отварят прозорците, за да могат, разбира се, децата да усещат и свежия въздух. Наистина не е шумно, така че няма как да ви пречи на учебния процес. Не, в никакъв случай не ни пречи. Шумът е дотолкова, че се усеща все пак тяхната работа, но не нарушава по никакъв начин нашата работа. Кажете ми, вие като преподавател, разбрах дългогодишен, по-спокойна ли сте? Дайте да излезем тук. По-спокойна ли сте и за вашето здраве, и за здравето на децата? Разбира се, че съм по-спокойна. Факта, че тази лампа в рамките на няколко минути убива всички вируси, бактерии, гъбички, микроби, всичко, което застрашава здравето ни, ме кара да бъда много по-спокойна на работа. Разговарям с родителите, които също споделят, че са много спокойни, че техните деца работят в такава обстановка. Сега съвсем кратък въпрос и към сестрата, която всяка сутрин посреща учениците пред входа на училището. Здравейте, моля и вие да се представите. Всъщност, за какво следите вие всяка сутрин? Здравейте, приятно ми е. Аз съм медицинска сестра Динчева. Всяка сутрин в 7:30 се провежда филтър пред училището. Проверяват се дечицата за евентуални симптоми. Аз ги наблюдавам, проверявам дали са с маски. Веднага при влизането в входа на училището ръчичките се дезинфекцират и така ние сме спокойни за тяхното здраве. Господин Стефанов, как успяхте финансово да осигурите тези лампи? Колко беше броят им и на каква стойност е всички тези лампи? Броят на лампите в цялото училище е 31. Стойността на цялата оферта е 17 000 лева. Вие сте го се финансирали училището? Да, това стана благодарение на промените в наредбата за финансирането. Така завършваме, защото часа по математика ще започне всеки момент, даже вече и малко закъсня. Ще изпитват ли? Госпожата ще изпитва ли днес?
Не. Важното е, че ще се учи. Това беше нашата среща с третокласниците, третия клас в училището и разбира се новата придобивка за всички, които учат в това училище, и ученици, и преподаватели, самофинансиране и купуване на бактерицидни лампи, за да могат всички тук да работят спокойно. До края на предаването ще видите още. Село Черешовица или Черешовица край Монтана. До него се стига трудно, водата в чешмите е негодна за пиене, но мястото е желано от младите. Разработват нови хранителни продукти, подходящи за здравословните нужди на възрастните. В карловското село Столетово отвориха работилница за ръчно изработени коледни подаръци. Във Варна до края на месеца се провежда национална програма за силанизация на детските зъби. Всяка година там безплатно се поставят между 3000 и 4500 силанти. Сега обаче заради COVID-19 няма информационна кампания в училищата. Затова стоматолозите разчитат на инициативата на родителите. Сами да ги потърсят. Даниела Цекова в кабинета на доктор Борислав Даковски, регионален координатор на националната програма за Варна, от когото ще разберем първо какво е силанизация и второ при какви мерки за сигурност се прави тя в момента. Дани, здравей! Здравей, Мариана. Какво е силанизация, ще ни каже доктор Даковски. Що се отнася до мерките за сигурност, нашия екип сам видя, че те са на много добро ниво. Спазват се абсолютно всички мерки. Сега от доктор Даковски ще разберем всъщност как тече тази година кампанията в рамките на пандемията. Няма такава масова кампания спрямо родителите. Каква е разликата от преди? Разликата е голяма, най-вече в това, че тази година ние пасивно чакаме родителите да ни потърсят за нашите услуги, докато друга година сме имали възможността, предвид това, че сме можели да влизаме, да имаме досег до училища, да изнасяме беседи, лекции, и активно сме издирвали децата, за да им бъде обяснявано. Тази година е доста в пъти по-слаба тази кампания, която е, но това е обяснимо. Хората, освен всичко друго, имат и страх. Все пак, когато говорим за заболекар, там маската не е средството за предпазване. Пациента няма как да бъде с маска. И затова голяма част от хората имат едно на ум. Реално погледнато, мисля, че заболекарския кабинет е едно от най-безопасните места по отношение на коронавирус. Поради причината, че ние заболекарите сме свикнали да работим в такива условия. И нашата дезинфекция и стерилизация на ниво, което трябва да се спазва, независимо от това дали има коронавирус или не, преди това имаш хепатит и какво ли не още като зараза. Свикнали сте да работите при спазване на такива високи мерки за сигурност. Кажете ни какво значи силанизация на зъбите и кога трябва да започне детето да се води на такъв вид процедури. Силанизацията на зъбите е покриване на първите постоянни кътници. Всъщност те може и да не са първите постоянни кътници, но трябва да бъдат кътници. Идеята е, че те, когато поникнат, са недостатъчно минерализирани. И при едно 6-7 годишно дете, където това са първите постоянни зъби, които поникват, в условията на смесено с зъби, където има голяма кариозност, те са недостатъчно защитени. И поради тази причина, когато ние ги силанизираме, всъщност покриваме фисурите, дълбоките места на тези зъби с лак, дадем възможността тези зъби да се минерализират достатъчно в рамките на година-две, за да могат да бъдат достатъчно устойчиви в условията на устната кухина. Кога първи-втори клас ли е най-подходящото време? Първите постоянни кътници пробиват след 5 години и половина като възраст. Хубаво е след пробива, когато вече се покажат достатъчно добре, веднага да бъдат силанизирани, защото това са най-критичните моменти. Но когато трябва да кажем някаква средноаритметична цифра, в която е най-удачно да бъдат, да, 6-7 годишна възраст. Обикновено първи клас е нашия таргет. Ние боравим с първокласници. Сега, доктор Даковски ще започне да работи. Не случайно изчакахме първо да ни разкаже най-основните неща, за да видите сега с каква маска той работи с малките пациенти. Докато той си сложи маската, сега ще кажа здравей на малката Карина, която е 8 годишна. Кажи ни как е да се ходи на заболекар. Хубаво е.
Ти колко пъти си ходила на зъболекар и знаеш ли сега каква процедура ще ти се прави? Ходила съм много пъти на зъболекар. Няма да боли. Само ми слагат едно кремче на зъбите и е готово. Благодаря. Сега виждате, доктор Даковски ще започне да поставя силантите на зъбите на Карина. Сега аз ще поканя майка и заповядайте, Милена. Това е Милена Аргирова, която ще ни каже, притеснявате ли се в това време на пандемия да обръщате внимание на нещо важно в детските зъби, но пък те съвсем не са за подценяване? Никак не са за подценяване, не се притеснявам. Пандемията не може да бъде извинение да не посещаваме лекар, заболекар, очен лекар, всички регулярни прегледи, които аз не съм лишила децата си от тях заради пандемията от коронавирус. Мерките се спазват, нямам. Вие как потърсихте тук доктор Даковски? И да кажем, че 25 практики има такива във Варна, които могат да правят такива процедури. Вие как намерихте пътя? Сама ли решихте? Как се ориентирахте? Тъй като няма вече такава национална кампания, смисъл да се търсят родители, а те сами търсят стоматолозите. Идвахме тук за първи път преди около година и половина. Тя беше на 6. Избрахме да е тук от всички нали, заболекари, които са в програмата, защото цялото семейство се лекува тук в клиника Даковски. Тогава за първи път и сложи на първото поникнало зъбче, сложи силант. Сега е трето посещение за силант тук. Благодаря ви. Сега показваме тук какво се случва. Вече процедурата с малката Карина продължава. Не знам колко минути ще продължи, но разбрахме, че не отнема много време тази процедура. Това, което можем да кажем за всички варненци, че националната кампания тук във Варна продължава до края на месец ноември и нищо, че е пандемия, всички мерки се спазват. Нека да изчакаме този момент, в който ще можем да видим красивите си усмивки за по-дълго време и извън маските. Красиви и здрави! Нека да добавим и това. Дани, благодаря ти за това пряко включване. Дано само децата ни не се стресират, като видят тези противогази на хората около тях, които силанизират зъбите. В Благоевград започват кампания за събиране на дълготрайни пакетирани храни за семейства в нужда. Дарения ще се събират до 12 декември. Инициативата е на Общинския съвет по наркотични вещества в Благоевград и Православния информационен център. Ето повече в репортажа. Вече 8 години Общинският съвет по наркотични вещества в Благоевград събира тонове хранителни продукти, които са раздадени на семейства, изпаднали в затруднено финансово и социално положение. Инициативата е под мотото «Приятели наши, връстници гладуват. Да спрем това». Събират се основни продукти като брашно, олио, захар, сол, но се приемат и вафли и шоколадови изделия. Включваме и лакомства, защото все пак предвижда се за Коледа всички тези храни, които ще бъдат получени, да бъдат разпределени и да бъдат доставени до семействата с деца в нужда и такива на наркозависими, семейства, с които хора, с които ние работим през цялата година и на които помагаме през цялата година. И сега ще можем да стоплим техните сърца, стига всички граждани да се включат, кой с каквото може да закупи и да донесе тук. Даренията се събират в Православния център и в храма Свети Николай в Благоевград. Очакваме кой каквото може да купи, да донесе. Оттам натам ние ще се организираме съвместно с Православния център, ще пакетираме храните и ще ги доставим на хората в нужда. В офиса на Православния център се събират дълготрайни хранителни продукти, които са пакетирани и са в срок на годност. Всяка година кампанията успява да помогне на около 120 семейства, които нямат възможност да си купят основни хранителни продукти и нямат какво да сложат на трапезата си около коледните празници. Имаме такива, при които и достъпа на ток е лукс. Затова призоваваме, ако може и консерви, за тези пък семейства, това е добре дошло. А пък лакомствата вече да наговорим как сгряват сърцата на децата, защото има семейства с деца, които са изпаднали в такава крайна нужда и които не могат да си позволят лакомства за децата, даже и по празници. Броят на дарителите всяка година се увеличава,
но нарастват и нуждаещите се семейства. Имаме такива, които традиционно всяка година, но имаме и такива, които се включат всяка година за първи път. Имаме цели класове от училищата, които се включват, но имаме и такива, които, примерно, пенсионери не може да отдели много, но колкото може е отделил и се включи в, и се включва в кампанията. Това страшно много топля нашите сърца. И виждаме колко благотворителен може да бъде българина, какво желание има и в рамките на своите възможности го прави. Благодарим на всеки един дарител, който се включва в нашите кампании. От Общинския съвет по наркотични вещества се надяват, че въпреки пандемията, повече хора ще се включат в кампанията, за да подпомогнат нуждаещите се. Припомним само, че до 12 декември продължава събирането на дарения в Благоевград. И сега за живота в балканското село Черешовица, край Монтана. От години пътя до него е трудно проходим, отскоро и водата е негодна за пиене заради спукана тръба. Намесата на екипа ни обаче реши този проблем. Намираме се в балканското село Черешовица. Заради лошия път до там храната е труднодостъпна, а доктор идва един път в седмицата. Тировете, които пренасят дърва от Балкана, са причина номер едно за разрушаването на настилката. Когато асфалта вече се понапука и мине голямата машина няколко пъти върху нея, той идва вече тотално. Асфалта не е проектиран за такива тежести. Една камара камиони минава и се плаща на общината за достъп. Но нищо не се рециклира след като минат тези големи камиони. Въпреки многото знаци по пътя, хората смятат, че опасност има. Снимайте, къде не мога да се разминат, къде е натура една камара знаци, няма разминаване. Пътът ще падне. Никой му не е зор, служили са знаци. Трябваше да бъде докотено си и това го свиха. И това отпадна. Отпадна и сега това намале. На половината. Проект за ремонт на пътя има, но до табелата на селото. По думи на хората, заради малкия брой жители там, такъв е трудно да се предприеме. Пътя е супер тесен, отстрани капини, дървета, всичко е урасло и не е чистено поне 15 години според мен. Лошият път причинява редица неудобства на хората от селото, а проблемът с пуканата тръба прави водата негодна за пиене. Отговора на Вейка е, че трябва да ни сложат сетки, за да ни изчистят водата. А това не може да стане. Водата ми е черна, при мен е съвсем черна вода. Никой не го интересува. Малко народ сте, не може да се прави за вас. Това е. Трябвало да бъдем 2000 човека. Е, 2000 човека не може да сме. Да не говорим, че вкусовите качества съвсем са различни при положение, че е изворна. Няма нещо, което да се влага. Те да имат някакви разходи. Те имат разходи, тръбата да е здрава. Сега водата е кална. Тя не става за пиене. Аз днес дойдох от София, си докарах две шета по 11 литра с петроханска вода, защото та не става за пиене. Его, водата върви. От всекъде тук има 4-5 чешми. Нито една не става за пиене. Жителите на селото успяват с писма да повдигнат въпроса на общински съвет, но когато това става, им казват, че пари няма. Сега като им изпратихме писма и направихме, за да се каже това нещо, те казаха, еми хубаво, ама то сега нямаме пари. Подписка правиме на двете села, Котеноси и Черешовица, за пъта и за водата специално. Дано ни забележат от някъде. Значи като дойдат други ден като децата ни, защо те не могат да пият вода? И не могат да дойдат по пъта. Всичко обещават на избори. Ще оправиме пътя, ще оправиме вода, канализация, бухлуци, истории. Май та правота. След нашата намеса, аварията на водопровода беше отстранена, а ремонт на пътя ще се извърши до края на тази година, съобщиха от община Берковица. Интересът на младите хора към селото не стихва и въпреки непитейната вода и разбития път, къщите в Черешовица продължават да бъдат търсени. Все повече хора търсят къщи. Ние си направихме нашата къща това лято. Други хора гледам, че идват, търсят. Онзи ден за един ден две семейства млади идваха и търсеха къща. Явно са покрай тия пандемии. Има интерес тук по селските райони. Даже имаме граждани от Америка, от Германия, от Италия, от цял свят, които са тук. И сега благодарение на тази коронавирус взеха да си идват тук, поуправиха си къщите. И реално сега имаме повече живот, отколкото имало преди няколко години. Селото няма да умре никога.
Има млади хора, идват си уикенда, ловджи, други ентусиасти ходят, карат колелета нагоре, засичаме ни момчета. Така че има какво да се прави. В смисъл, перфектно е за уикенда да си дойдеш тук. И много красиво в това село Черешовица. Катедралният храм Свети Великомъченик Димитър Солунски във Видин получи като дарение икона на Свети Мина. Светецът се е почитан като покровител на семейството и закрилник на сираците и бездомните. За празника във Видин посрещнаха икона на Свети Мина. Изпратен е с шествие до катедралния храм, където ще остане. Тя е благословие за града. Първо да й пожелая добре дошла в нашия град и в нашия храм и да се помоля за здраве, най-вече, защото това е нещо, от което в момента всички имаме нужда в тази сложна обстановка. Когато става въпрос за особено трудни времена, в които е необходимо да укрепваме във вярата си и да се снабдяваме с още сили за християните, това е извора на живота и извора на силите. Събра се вярата, посрещането на иконата на Свети Мина и се върнахме и ние, облечени като едно време, когато всичко в майка България беше едно. И вяра, и сърце българско, семейство българско и нашите предци, както са дали живота си за родината си, уповавайки се на вярата. Пред иконата всеки се моли според потребностите си. Носи едно голямо благословение. Първо, чрез образа на Свети Мина, защото знаем в православната църква образите на светиите са свещени изображения. Образ на личността, която е засвидетелствала живота си, вярата в Бога, истината в своя живот и се увенчала с вечния живот. Увенчала се, сподобила се с Божията благодат да присъства винаги неразлучно да пребъдват светиите с Бога и с този дар, който са придобили, те обогатяват и всички нас. Светецът бил воин в Египет, живял е през 3 век, а заради вярата след мъчение е посечен. Докосвайки се до икълната, вярващите се докосват и до частица от мощите на светеца, която е вградена в нея. Освен като покровител на семейството, сираците и бездомните се почита също като закрилник на народните лечители, както и на хората поели на дълъг път. Светиите са тези, които са успели благочестивият живот и претърпели са всякакви трудности, всякакви мъки. И затова, когато ние имаме такива трудности, когато срещаме и се нуждаем от някаква подкрепа, от някаква сила, те са сигурният помощник. Разбира се, на първо място Бога, но след това и всички от тези, които са извървели по неговия път и предстоят пред него. Иконата е втората дарена на катедралния храм след тази за празника на града Димитров ден, изработена от зоографите Антония и Димчо Димчовски. Дарението е от семейството на Татяна Попова. Казва, че не търси известност и се радва, че помага на храма. България в 60 минути продължава след малко, така че ще се видим тук. Ето ни отново в студиото на България 60 минути с любопитна тема. Каква храна искат да консумират хората над 65 години? Колко солена или сладка да е? Мека или твърда? Дали да е пикантна? На тези и на още въпроси търсят отговорите участниците в първия онлайн семинар, организиран от Университета по хранителни технологии в Пловдив. Проектът вече е осъществен в редица европейски държави и има реално пуснати на пазара продукти за възрастни хора. Ще научим подробности за тази любопитна инициатива от Златка Далчева. Злати, здравей! Здравей, Мариана. Освен на тези въпроси, тук и друг важен въпрос се задава. Имаме ли връзка? Много важен момент, защото на няколко пъти прекъсва интернет тук в залата, в която се намираме в момента. Надявам се до края на включването да издържи, защото хората от другата страна на линията са изключително интересни. Те са на възраст над 65 години, 15 участници, които са част от този проект, които отгоре на всичко имат доста добри, умело
така боравят с мишката на компютъра и са дали своите кулинарни предложения. Виновник да се случи това, да има нови хранителни продукти, е Университета по хранителни технологии в Пловдив. И сега давам думата на един от преподавателите в университета, който е и организатор на редицата семинари, главен асистент Рада Динкова. Здравейте! Здравейте! Защо решихте да пренесете този проект и в България? Здравейте! В принцип, ние получаваме различни покани за участие в различни проекти, които се осъществяват на европейско ниво, но този ни се стори изключително интересен. Точно поради тази причина, че досега в България не е правен такъв тип проект, който е насочен към обхващане на цялата хранителна верига. И по-точно този път ние свързахме производителите директно с потребителите и то в една възрастова група от 65+, което считаме за много интересен вариант. По принцип проекта е на университета във Варшава. Той се провежда и е финансиран от регионалните иновационни схеми към Института за Европейски институт за иновации и технологии под шапката на Хоризонт 2020. До момента са реализирани вече такива участия на няколко държави. В 4 държави стартира 2019 година, или това са Полша, Литва, Португалия. Тоест, и Испания. Те вече имат продукти, които са избрани и са на пазара. Точно така. Какви са техните продукти, без да правим реклама, естествено? Разбира се, доколкото получи информация от колегите от Полша. В Полша продукта, който са реализирали вече, е консерва от свекло с куркума и колаген. Много интересно, много любопитно звучи. Не знам дали тук в България ще се хареса на хората над 65 години, но какво ви прави впечатление? Дали се хранят здравословно? Обикновено след тази възраст голяма част от хората са пенсионери, живеят и на едната пенсия. Имат ли възможност да си купуват храните, които искат? Значи, много коментирахме в интерес на истината с нашите участници тези въпроси. Аз, доколкото знам, вие сте запознати с нашия проект. Той се проведе в рамките на 10 онлайн срещи. Като в първата седмица те се запознаваха с потребителя и навиците на потребителите, където консумирахме те с какво се хранят, имат ли време изобщо да си готвят такива полезни неща. Истината е, че всички наши участници споделиха, че те правят всичко възможно да се хранят здравословно, интересуват се изключително много от здравословни храни, което показаха и със своята работа и в семинарите. Коментирахме естествено и цените, разбира се, но мисля, че това е нещо, което няма да ви споделя точно днес. Във втората седмица от заниманията преминахме вече към генерирането на идеи за нови хранителни продукти, които те ни представиха днес пред жури, което е с представители от университета. И трябва да изберете кои са продуктите тази вечер, така? Така, да. Вече имаме представа. Нашето жури ще даде грамоти в различни области с различни... На финала на включването ще ни загатнете. Знам, че не трябва да издавате тайната, но малко ще ни загатнете кой от продуктите сте избрали. Но много ми е любопитно как успяхте да въвлечете в този проект хора над 65 години, които пък да имат такива дигитални умения. Да си призная честно, не беше много лесна задача, но се оказа, че с наша помощ и на колегите, разбира се, успяхме да се свържим с тях. Те проявяваха много голямо желание да участват и ние им съдействахме по всякакъв възможен начин да могат те да се включат през платформата Zoom, с която работим. Извинявам се, не знам това да го споделям, но в дигиталната платформа. И след първите един-два пъти, когато имахме трудности с включване и изключване, да, и така нататък, вече са спецове. Сега ще видим дали действително са такива. Сега ще помоля един от вашия колега, който е с слушалки, да махне слушалките. Ще седна до вас с маски. Сме и двамата. Спазваме необходимата дистанция. Здравейте, мили хора! Здравейте! Чувате ли ме? Надявам се и зрителите на БНТ и на предаването България 60 минути да ви чуват. Кажете ми, кой според вас продукт трябва да бъде на българския пазар? Да.
особен от групата, в която е участвал. Предлагайки го, е бил убеден, че това е... Че това е неговия продукт. Да, и необходим за тази възраст, 65+. А вие на кой продукт сте заложили? От групите са, всяка група е предложила по 3 продукта. При нас първия беше зеленчукова супа. Не бива да разкривате. Знам, журналистите понякога сме доста любопитни и за това го правим. Добре, кажете ми... Какви продукти искате? Така позабравени, традиционни, които вече не използваме толкова често. Напоследък доста така млади българи предпочитат гурмета пред традиционната храна. Какво искате да им кажете с това ваше участие и предложение? А кой ще вземе думата? Виждаме тук един млад господин. Здравейте! А сега... Екипа са изключително интересни и... Може ли само малко по-близо до микрофона да застанете? Слушам ви. Продуктите, които се предложиха от трите екипа, са изключително интересни и който от тях да се появи на пазара, ще бъде интересен и според нас той ще бъде интересен не само за група 65+, а за много по-широки консуматори, така че за нас ще бъде... Чест и както аз вече казах, ние бяхме в едно невероятно кулинарно приключение и ако дори един продукт се хареса и се появи на пазара, за нас ще бъдете оценка на всички разговори, които сме водили. Много ви благодаря, успех ви пожелавам и все така да имате бодър дух. Ми те хората са го казали, здрав дух в здраво тяло. Проекта до кога всъщност... продължава. Днес е последната ни среща. Това е нашото жури, може да ги видите. Няма ли да ни издадете един продукт, няма ли да ни издадете? Само един. Това, което мога да ви кажа, е, че ние работим с продуктова група, консервирани, готови храни. Разбрах. Много ви благодаря. Ами, това беше от нас. Надявам се да ви е било вкусна тази среща. Вкусно ще бъде, като разберем в крайна сметка какви са продуктите, които ще предложат, но ти благодаря, беше любопитно. А в Карловското село Столетово отвориха работилница за ръчно изработени коледни подаръци. Инициативата е на местното читалище и в нея се включват хора от цялото село. Ето, че вече сме в процеса на празнична подготовка и настроение. Любимия ми сезон от годината. Да видим. Здравейте от Столетово, Карловското село, което носи името на генерал Столетов, командирът на българското ополчение по време на руско-турската война. Селото, в което има минерален лечебен избор и помага много при лечение на нервни и кожни болести. Но сега, един месец преди големия християнски празник Коледа, тук самодейци от местното читалище, което е символ на българските обичаи и традиции, вече започнаха да изработват най-различни сувенири, декори, подаръци, плетива. Защо обаче го правят, ще разберем повече от самите тях. Какво ви вдъхнови да започнете да изработвате тези подаръци? Ни, както миналата година, така и сега, коледния дух, ние сме запазили всички в нас детското. Искаме да зарадваме и всички останали, както се радваме и ние, с направата на всяко един сувенир, да има частичка от тази красота в домовете си. И това е като цяло. Какви материали използваме? Ами най-вече използваме естествени материали. Ръчно събрани от нас, от гората. Също така слагаме и по-модерни материали, но повечето са естествени. Трудно ли се изработват? Може ли наистина всеки един, който пожелае да участва, да се включи, да се потопи в тази наистина коледна атмосфера? Вие безспорно личи, че сте обзети вече от магията на Коледа. Да, и има много желаещи. И както и младежи си, така и децата. Ето, тя е пример, който ни помага винаги, когато има време, винаги и до нас и с голям ентусиазъм. Го прави и радваме се, че... Какво е необходимо, за да станат хубави подаръците? Много желание е необходимо и любов. Любов към всичко това, което правим. Правим го с тази цел да зарадваме и да внесем частица от тази любов във всеки един дом. А сега отиваме тук към една баба, която плете, доколкото виждам, мъжки терлик.
82-годишната баба Иванка. Баба Иванка, кажете ми, какви материали използвате за плетивата? Предимно се използват естествени, изкуствени материали, не. Естествени материали, които са изработени от вълна. И понеже вълната се изработва и на бабите от ръцете и стават много по-топли, когато ги обуят всички в семейството. Не само в семейството. И други хора стават по-топли. Искате да кажете, че чрез тези плитева искате да предадете топлината? Топлината. Топлината на Коледа във всеки дом. Какво си пожелавате вие за Коледа? Ами, само живот и здраве. И всичко да се оправя. България да тръгне напред. Хубаво пожелание, макар и месец преди Коледа, но сега искам да обърна специално внимание, както казахме в самото начало, че тези подаръци ще бъдат изложени в красиво изработена работилничка. Изцяло от дърво. Вътре също така рафтовете са изработени от дърво. Повече обаче ще ни каже кмета на селото Мирослав Колев, който и председател на местното читалище. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Как се роди тази инициатива? Тази инициатива се роди още в така през летните месеци, когато къщичката беше направена с идеята да бъде къщичка на дядо Коледа, но решихме да я използваме така най-рационално и да направим един такъв коледен магазин. Основната цел за създаването на тази работилничка е по-скоро символична, не толкова събиране на средства, нали така? Да, точно така, но... я направихме също така поради това, че имаме два успешни базара, които са с така общностна цел. Средствата, които събираме от тези базари, ги влагаме в изработването на различни неща, които са свързани в населеното място, да радват хората от населеното място. Ще продължим до тогава, докато има търсене и, разбира се, този магазин ще продължи да създава подаръци по различни поводи. А ние благодарим на кмета на Столетово и на местните хора, които успяха да ни потопят. Сякаш се намираме в работилницата на дядо Коледа. Сега ще влезнем вътре, за да си харесаме подарък, който да отнесем вкъщи за Коледа. Чуден пример от село Столетово и напомнянка за това, че можем от сега да си създадем празничното настроение. Настроението, което ни събира цялото семейство, даже в по-широк състав, на трапезата или вкъщи заедно. Няма да забравя как приготвях с децата си тези ръчно направени сорвачки с сушени плодове и пуканки по тях. А и те няма да го забравят. Така че помислете за нещо такова. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер!